Да строиш с уважение към хората и природата е модерно. С тази идея е изградено едно от най-големите ваканционни селища по Черноморието, което отвори врати на 10 август. Марина Кейп се намира в залива на село Ахелой и е първият мащабен проект на Intercapital Property Development, инвестиционно дружество, чието акции се търгуват на българската фондова борса. Марина Кейп е свобода, лукс и спокойствие на брега на морето. Архитектурата е като естествен елемент от околната среда, израснала от скалите, свързана с водата, дърветата и въздуха. Сгради пуснали дълбоки корени, за да станат незабележима част от цялото. Зеленина, която превръща един ваканционен комплекс в истинско малко градче със свой чар и атмосфера. Госпожа Йорданка Хараламбова, кмет на село Ахелой, госпожа Русица Лисичкова, изпълнителен директор на Intercapital Property Development и Величко Клингов тържествено прерязаха лентата на комплекса. Над 400 български и чуждестранни гости дойдоха за откриването на възкръсналото царство на речния бог Ахелой. Комплексът предлага общо 741 едностайни, двустайни и тристайни апартаменти и студия, 2 басейна, спа център, боулинг и зала за сквош. Тръгваш си вече, как и да те спра, как да ти кажа, моля те ела. Казваш ми Богом за последен път, болка изгаря моята нежна плът. Как боли ме, как боли, как боли ме, сълзите ми пръста изписват твоето име. Как боли ме, как боли, как боли ме, от тази болка, Боже ти спаси ме. Паля цигара, всичко в мене мрак, димът чертае твоят образ пак. Тръгваш си, зная, как и да те спра, как да ти кажа, моля те ела. Как боли ме, как боли, как боли ме, сълзите ми пръста изписват твоето име. Как боли ме, как боли, как боли ме, от тази болка, Боже ти спаси ме.
Mormorke na deniye दुनिया में दिलवार के ओ mormorke na deniye दुनिया में दिलवार के Azenash, tărțiși listi măsta meste graș. Oh, iskam tati kaja azenash, tărțiși listi măsta meste graș. Opitaš li od men, da duriš na den, šte se vačiš za men pokorem. Da ti kaža žena